Здравейте! Обещах да запиша едно видео как бързо да спрем да отлагаме само с няколко минути на ден упражнение. За целта ще ни трябва едно от двата размера топче. По-лесно се намират тези по детските площадки обикновено. За 1 лев си взех тази за малко повече от китайския сайт. За около 8 лева мисля, че е една. Взимаме тази е 5 см, 5,5, тази е 2-3 см, мисля, че. За целта слагаме топчето. На мен лично с голямата ми е по-лесно, но с малката също върши работа. Ще ви покажа, може би, да се вижда, защото аз точно там на камерата не виждам. И ето тук разтриваме ето тази част. Като кръка трябва да е изцяло отпуснат. И с ръка ние да контролираме процеса. В началото е много болезнено, но хубаво е да си намерим болезнена точка и може просто да задържим там малко. Може да вдишаме, издишаме. И отново след това може и леко нагоре по връзките на глезена. Намерете болезнени места. Може ето тук в тази част също. С малкото топче става дори по-силно, но зависи на каква повърхност е и дали може да контролирате добре процеса на да не ви бяга много топчето. Иначе също доста. Ето тук намерих аз болезнена точка. Дишам, издишам. Ако често ни се схващат глезените, това е един такъв знак, че отлагаме. И те ни напомнят, че е време да спрем. Аз така, когато си пишех дипломната работа, си изкълчих кръвта, защото вече нямах никакво време. Аз тръгнах да играя волейбол и си изкълчих много лошо именно глезена, който сега онзи ден си дадох сметка всъщност какво ми нашепвало. Аз знаех, че това е защото отлагам дипломната си работа, но нямах представа, че глезените са свързани с отлагането. Така че действайте, правиме го същото нещо и на другия крак. И достатъчно 1-2 минути на ден. Поздрави! И ми кажете, беше ли ви полезно това? Искате ли да ви показвам още такива точки и масажи? За скоро!